хора, аз съм Кейпчан и днес ще снимаме на Егорс в BlockMC. Да, къде паднах? Някак си съм минаваше от тук. Минавах и слизах тук долу направо на Iron генератора, ама забравих как. Защото... да, аз стидох на Diamond генератора. Точно тъй. Добре, ако ме дадете малко айрон. Дайте ми айрон. Да, фейскама ми е някъде тук. Или тук, не знам. Не виждам къде посочвам. И то мисля, че е наобрат. Да, някъде тук. Ето му, виждате му. Да, тук трябва всичките да се наместят. Няма ли друг генератор? Ако може да попитам. Гледай. Дайте ме, бе. Тук стъпте. Аз как да събера 40 айрон с тая скорост. Той колко айрон събира, бе? Да искаш да ръшнеш. Ние сме на първо място. Ево, тръгна си. Някакъв друг сега се върна. Ми няма значение да се връща като иска. Да. Този сервер лекичко лагва. Да, това е проблем. Давай, торнадо, бягайте. Да, на 1.9 съм. Блокове. И кирка. И останалото на храна. Блокчетата. Те са ръчнали, бе? Той от нашия, аз го чакам да го бутна. Да, и в този сервер се пада много яко, когато някой ти е сложил блокчето. Да. Много умно. Моето момче. Там горе има много хубави работи, дето не може да закачиш там горе, защото сервера лаги като... Да. Познайте кой си има диаманти. И голд. Да, тук най-много се събират диаманти, защото вижте, генераторът е на макс.
А пък долу не и тук е най-безопасно, събирате си и хищ не ви пука. Даже може да отивате и понякога за голд. Отивате и после се връщате. И когато си мислите, че сте събрали достатъчно количество, се връщате в базата си. И сега малко ще почакаме да съберем към 42. Там някъде. Holy Jesus. През ще се събера, тогава ще гледам какво ще правя. Няма се наливат. Мислех да слизам, но няма, защото бяха двама и мислех си, че и оня също ще ходи да му налива на оня. Ама те съберат един отбор. Така още трички. Последно. Благодаря. Чувам да... И сега трябва да съм хипербърз. И много внимателен бях. Да, ето това беше моето изявление на Egwars. Трябва да видя колко време. Да, седи 6 минути и нищо не направих, защото съм тим с хора, които не могат да играят. Този беше от моя отбор, който тук ще умря. Да, направо мисля да изиграя още една игра. Да, ще изиграя още една игра ще изиграя още една. Да, много съм умен. Значи тук айде. На спейс. На ниби. Наред. Айде някой да дойде наред. Те са ти направо тимчи. Да, тук е тъпото, че няма... Да, не знам защо навсякъде виждате Ендер Дракона. Тук е тъпото, че няма сол. А пък е пълен сервер постоянно. В G-Host, например, където мисля, че не съм играл до сега. Има. Ние сме? Колко? 3. Да. Здрасти, пич. Оу, но! Защо този мап? Този мап е ужасен. Автото пък. Айрон. Всичко вижте. Само да не съм станах сам. Бях. Кое? Ще така са бъга. Къде са тия двамата, бе? Единият е АФК, а пък другият лефт. Не, този АФК, пък другите двама лепнаха, защото бяха тим. Нали там искаха двамата сигурно да играят. Не трябваше да влизам тук, но какво такова? По-бързо ще се развием тогава. Някой не звъни, аз не мога да отида. Затова брат ми ще отиде.
брат ми. Да. Не тръгва на никъде. Стои и чакали. О, защо толкова малко блокове взех? Съжалявам, ако чувате някакви отделни звуци. Да, брат ми крещи като лудял. Ми да е там или там? Къде ли? Ми да... Но! Добре, поне сега имаме някой, който да ни помага. Това! Дайдем. Това. Някои тръгнаха вече. Но какво да се прави? Щях да крещя и да викам. Кажи. Снимам. Снимам. И да. Не ми се вика. Но щях. Много. Много. Вой, колко много е събрало! От това колко бързо се чупи за стон копче. Така. Вземаме меч. Вземаме кирка. Казах, вземаме кирка. Вземаме храна. Вземаме и блокчета. Купчета. Както един мой познат казва. Така, аз добре, че бързо се екипирах, за да дойдем тук. Вътре има диаманти, да. Но как се влиза вътре, то не може да се щупи. От тук, отгоре някъде. Не, той е нашия, нали? Да. Ето. Ще да кажа, че нашия умря. Това е, дано да е далеч от факта. Хопа! Обърках. Чакай, нашия ли го уби или той беше убит? Не. Holy Jesus! Holy Jesus Christ! Fuck, it's life. Oh my god. Не е хак, чакай, аз сега се замисля, не е хак. Като отида там трябва да правя нещо. Да се пускам трипъл клика на мишката. Защото става уит. Да хак. Не знам, че. Не знам. Не мога да кажа. Трипъл.
Браво, пич. Сега трябва да ги набием. Но трябваше да... Няма значение. Holy bosses! Колко време? Добре, мисля, че 16 минути ви стига. Не мога да изтърпя повече загуби. Умирам, да. Да, трипъл. Упс, да, извинете, спрях без да кажа чао. Да, хора, благодаря, че гледахте, това беше от мен сега. Ако този клип ви е харесал, харесайте го, ако не сте се абонирали, сега ще се абонирайте. Благодаря, че гледахте, това беше от мен сега и до скоро.